скоро с Болпак. Ник, моля те, остави ми. Остави ми поне веднъж. Добре бе. The fuck? Пас. Моля да си Николай бот. Зими го вместо балистика. Бърза горе, бърза. Ма аз нямам балистика, М16 само е. Аааа. Моля, то няма. Свърши, човек, свърши. Е, бакса. Пусни ми, пусни ми, пусни ми, пусни ми. Ей, свърши! Не! Блокнаха ма. Ай, стъкил, и стъкил. Хора, мунки бомб. Хора, бързо идвайте, бързо идвайте. Аз съм one hit, аз съм one hit. One hit съм. Къри си, Ник, къри си, къри си. Извън. О, шет. Инстакил имаш, инстакил имаш. Имаш инстакил. Аз замерих командо за фамас. Аре, докато свърши инстакила да стоим тука. Човек, какво жало е командо за фамас, бе? Човек, какво свърши ми с това? Твато. Майко, мило. Аре, докато има... Аре, някой да... Ми, дати мунки бомб. Аре, пускай, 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 пускай. Да, аз трябваш да пускам лист на с най-малко поинцеви. И няма апгрейднато нищо. Аре, Девкона. Ух! Трябва ме джъгър спешно. О, и на мене аз забрах, че имаме джъгър. Къде имаме? Къде е джъгъра? Е, тука. Аз нямам пари. Опа. Чакай, пускам Дев Контри. О, не! И как се прави това нещо? Пусна ми! Парс, парс! Мънки, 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 мънки! Да, о, пускам, пускам! Пускам пенса, пускам мънки! Пускам мънки долу! Метнах мънки с телепортера! Чакай, парс, само секунда! Парс, пазета! Добре, мерси! Тенкс, хора! Бягай, бягай, бягай! О, не, ще му съборят! Дай, дай, дай! Кой чек? Мерника ме е стек! Мак само, идеално! Релоудни! Няма зомбита, релоудвайте. Готов съм, готов съм. Чакай, чакай, чакай. Чакай, аз не съм. Да, готов, готов, готов. Чакай, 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 чакай. Хай, готов. Познали с всички ти девкони. Вече, аре, това не мога пусна. Още малко ми трябва, хора, изчакайте. И на мене ми трябва. И на мене за джъгър. Къде е джъгъра? Ама аз искам да апгрейдвам. И аз тъй. Аз съм... Джъгъра е точно до вратата, знам за апгрейд. За апгрейд. Мамка му! Чуй, пускай асансьора, пускай асансьора! Пускай фъкинг асансьора! Умирте! Пускай, пускам! Памца върху мен има човек! Ти гръмна до вратата, човек! А, пускам, варя апгрейднатото. О, малко. О, мале! Бързо! Пази се! Фарс, пречиш ми, не мога стрелям изобщо от тебе, бе! Опа! Базука! Сериозно е! Да! Не, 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 ще ме фанат! Фак, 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 фак. Що? Не, не, фанаха ма, брат. А, не, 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 не успяха. Е, сега ме фанаха. О, мънки, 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 фърлям. Да, фърляй, ама гледай да не ми го фърлиш на главата. Фърляй, фърли, фърли. Идвай към мене, идвай към мене. Идвам аз. Аз трябва релоуд на някакво тъйче. Бързо е, Ник, бързо. Фърлям едно и аз. А, омага, сега, чак. Фарс, чак сега ми покажа, че играеш Black Ops. Ай, на мене те! А, не, не, релоудни. Опа, аз хоря. Аз фърлям мънки. Аз фърлих. Бързо! Аз фърлих мънки споко. Качваме се за апгрейд, бързо хора. Не, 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 във всяка пънч сайта направо се срещнем. О, не, фъкаха. Фъкаха. Опа. Мънки. Аре, при всяка пънч съм хора, апгрейдвам се. Да, баш до мене го фърли, браво на те. Аре, апгрейдах е. Как ти гледам пънчите изведнъж на 300? Скъл крашър, ей-я, скъл крашър. Чек, пак ли бе? Не, чек, бързо фърля мънки заеби. Ай, аз падна. О, не. Добре, как ма събори бе? Чек, фърлих мънки, има събори. Фърлих мънки, има събори. Ма, аз сега какво ще правя бе? Бързо идвай бе. Ми идва мама. Телепортни са. А, ето, ето, ето. Бързо, бягай, бягай, чек, бягай. Мънки, мънки. Фърляй мънките, фърляй мънките. Аз го фърлих бе. Добре, бързо, към фарс първо. Бързо, че идват! Идват ли? Идай, мъртваме! Аз само стреляме. Добре, готов. Чакай, релоудвам. Някой да пусне асансьора или нещо такова. А, да, да. Дорс! Дорс лакт! О, добре, спаси. Добре, аз съм готов. Сега трябва да гледвам по маса. Имам мега много амо. Сега девконите не са пуснати. Къде това, човек? Къде е... Къде е това, бе? Къде е джъгъра?
Е, това ли е джигър? Ако апгрейдна? Не, няма да апгрейдвам май чек. Моля ли, къде е джигър? Сърди тъпия професор. Къде е fucking джигър? А, ето го. Бра, дай ти да такова ми е. Не, кума, омага, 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 е бахама. Fuck, fuck, влизаме fuck. В телепортера, бързо. Аз съм в телепортера. Омага, зомбита. Мънки. Аз съм в джигърнок стаята. Не в джигърнок стаята. Не. Махнах ги, очисти. Бързо. Аз съм в телепортера. Аз съм в пека пънча и аз. Не, телепортирах се без иска пак. А, добре, ай. Ма тук е много яко, че можеш да телепортираш когато си искаш, човек. Отвориха ли? Кога се отвори? Ви чек, сега съм зелен наред, ленс и червен. Тук колко време? Май помилост! Искам да гледам и аз костатка. Не искам да знаеш. Готово! Събрах пончо за апгрейд. Хелия рейга ми изчезна. Оставай ми на мене, човек, аз съм най-малко точки имам. Ус, професор е много карен, дайте да го убием преди да дошъл армата. Да го убием преди да дошъл. И за хора, аз ще стоя тук вътре. Нее! Опа, няма мънкито! Аз да пускам! Боги, фърля мънки, маревакай! Добре, мърси. Ай, бърз! Ама ми свършиха мънкитата. Да, се още. На мене! Ааа, релодни. Чайте да... Бързо! Някъде да отиваме. Депреса, хора, депреса! Пускам го! Готов! Добре. Не! Хванаха ма! Ник! Кажи! Мънки! Няма! И аз нямам. Мак само ми трябва. Айре, умрем. Ето. Що умрем? Защото аз умрах. Не си. Паднах. А сега Ник само чакаме, нали? Ти нямаш шанс, Бог. Бъй, остана прав човек! Да, виждам. 13-ти рунд е нов рекорд. Това беше 13-ти рунд за Кино Дер Тотен. Пуснахме старега и сървайвнахме до някъде. И това беше от мен, Богдан 97. Чао.